Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Тази вечер гост в нашето студио, в предпоредното предаване на Пресечна точка, е кметът на община, трети мандат на община Грамада, господин Николай Гергов, на който казвам добре дошли. Добър вечер. В студиото на телевизия Видин. С господин Гергов ще си говорим за това как, а той най-добре може да ни го каже, се управлява една от най-малките като население, пък и като възможности общини в, не само в областта и в България. Както и защо през последните месеци така нарасна интереса към нея от страна на много жители на други общини, които пожелаха и вече се регистрираха в съставните селища на общината. Да. И така, вие сте трети мандат на кмет. Как оценявате развитието на общината от края на февруари 2006 година, направих справка, откакто оглавихте местната изпълнителна власт? Да, аз дойдох като кмет на общината при едни частични избори, които се състояха с 2 години управление на бившата колежка. Тя беше за участие в търговско дружество. Проведоха се частични избори и аз така спечелих доверието на моите съграждани и на общината. И от тогава с администрацията, екипа, който така изградихме, се опитваме да достигнем до едно по-добро бъдеще на общината, до изграждане на инфраструктурата в самата община, да решим проблема с голямата безработица, която съществува навсякъде в нашата област. И мисля, че така сме постигнали едни добри резултати за тези 10 години. А и за съобразно възможностите, като ги има една община. Да, по принцип нямаме много. Като Грамада, която няма пък кой знае какви местни приходи, да не кажа по-тежка дума. Да, значи аз споменах вече за голямата безработица, липсата на предприятията на територията на общината. И единствените работодатели, които сме по-сериозни, това е общината, училището, детската градина. Което означава общината, защото те са общински звена. Да, да, те са си общински звена. Имаме така една фирма, която няма да споменавам като име, тя е земеделска, която така изгради кръвна ферма, собствена база нейна. И тя поема доста така от работни места, обаче малко е като обем. Не е достатъчно. Не е достатъчно. Има голяма безработица. Опитваме се с програмите по временната заетост да осигурим някакво препитание на останалите жители на общината. За съжаление, те са много малки възможности, имаме, особено напоследък. А и самата заетост, която е създаваме за някакъв определен период от време и с някакви минимални средства, които едва ли не са на ръба на преживяването, на оцеляването. И в повечето случаи осигуряват само работни места, без да, да, няма това да носи растеж. Да, да, да. Така както го казват по-умните от мен икономисти. Пропуснах да кажа, уважаеми зрители, да ви припомня, че господин Гергов беше издигнат от НДСВ на първите избори, след това се явява пак... Да, в чисто НДСВ съм издиган винаги за трите от мандата. От центристка, т.е. формация, печели изборите срещу кандидата на БСП тогава. Да. Така, а на миналите избори срещу кандидата на една дясна коалиция. Да, имаше коалиция от десни партии. И понеже заговорихме за политически сили, от решаващо значение ли е партийната принадлежност?
на кмет или на кандидат за кмет на малка община, каквато е Грамада, или в избора има повече мажоритарност, хората оценяват кандидатите си повече по способности, а не толкова по партиен билет. Да, по моя виждане просто избора за местна власт и то за такава малка община просто зависи от човека, който се издига, от неговото така виждане за обществото, дали е местен. Имаше принципа ни беше от първите местен, честен и известен. Вотът си е мажоритарен, така че политическата сила, която го издига, може би няма никого. Е, има, нали, някакво значение с така представяне в обществото, обаче по-скоро мажоритарен вот. Според мен повече като грижа да се съберат, ако е чисто независим и не е издигнат от политическа сила, да се съберат там някакви изискуемите гласове, да, там, от инициативен комитет, да, а не толкова. Да, защото да. Ще припомна два избора, които станаха уникални за държавата в община Ружинци се случиха. Да. Кандидата на БКП, на тогавашния Спасов, специалист срещу кандидата на БСП, това беше единственият общински кмет, Радко Кочев, Бог да го прости. И след това пък единственият общински кмет от БЗНС на Пинчев тогава беше доктор Златанов, пак да, в Ружинци, да. И пак единственият в страната общински кмет. Така че хората оценяват. Да, по-скоро мажоритарен. Отиваме към средата на тази година, вече след около един месец и половина, а след това и към края на 4 годишния последен мандат. Как се управлява една малка община без сериозни местни приходи и разчитаща единствено на държавна субсидия? Еми, доста трудно. Ние сме решили въпроса така по един начин, който предприехме още с идването ми в общината, да не наемаме външни фирми за снегопочистване, за сметосъбиране, за осветлението, което е поддръжка. Абсолютно всичко си е нашо на общината. Не наемаме външни фирми. И така ни остават доста средства от данъците, примерно от сметосъбирането. Да. Защото ако при нас има такава малка община и влезна е такава голяма фирма, сметосъбираща, трудно бих така разчитал на някакви остатъци от тези приходи. Ние имаме някъде около за момента 100 000 лева остатък от сметосъбирането, преходен. Защото техниката за сметоизвозването и сметосъбирането си е наша. Единствено ползваме горилото, което е за да. Машината и някакви заплати на шофьорите, които са. Доста средства си не остават, а и мога да реагираме по всяко време и по-качествено да се извърши услугата. Е, при екстрени ситуации, като снегонавявания... Значи, ние разполагаме с доста техника, така 3-4 машини имаме наши, които справяме се. Верно, при нас ситуацията е такава, че имаме някои пътища, които са четвъртокласни и са на такива места, които има големи снегонавеища. Примерно пътя за Водна. При една такава екстремна ситуация доста трудно си срещаме. Разчитаме вече и на най-вече на помощ от фирмата, която споменах. Те във всички случаи са ни се озовавали на някои наши искания, примерно да ни помогнат в определена ситуация. Така че справяме се, нямаме да... Е, във всички такава зимна обстановка, която беше отежнена, там до един-два дена сме... Нямаше случай, да. Така много... Стигали сме до всички села. Отделен въпрос е, че примерно пътя за Медешевци разклона е наши за Бранковци от третокласния път и докато не почистят
третокласния път, ние не можем да влезнем в разклона. Така че се налага да си ходим до самия разклон с наша техника, въпреки че не е наше задължение, за да стигнем до селото, примерно да им осигурим. Тоест да почистите това... републиканската, част от републиканската, да, част от нея, за да стигнете до вашите си... Е, имаме взаимодействие с пътното, с фирмата, която предимно чисти, така че не сме оставали някой в бедствено положение. И това го казвам, защото може да разчиташ на себе си. В същото време пак в скоба ще уточна, че като казвам, няколко пъти споменахме малко община, значи тя се състои от освен общинския център Грамада, от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 села. 7 села. Тошевци 130 жители, което е най-големото, Бранковци 90, Сръцемирово 28, Водна 44, Милчина Лъка 31, Медешевци 39 и Бояново, колко казахте? 5 човека. 5 човека. Става въпрос за постоянни жители, иначе да, през лятото идват повече, примерно в Бояново. Но пък като територия и пътна инфраструктура е доста сложна доста управление и за връзка. Около, тези са на 10 км от общинския център, Тошевци е по-близо на 3 км. И още една цифра ще ви съобща за избирателите за миналите парламентарни избори. Са били по избирателен списък 1762, за което малко по-късно ще се върнем по други. Да. Така. Значи, освен местните пригоди и държавната субсидия, разчитате ли на привличане на средства чрез разработването, участие с проекти по европейски национални програми, като възможен инструмент за развитието на общината и доколко такива програми и проекти успяхте да се възползвате? Имаме разработени проекти по програмата за селските райони. Имаме два реализирани проекта по 313-та мярка, една бивша здравна служба в етнографски музей. Също така по мярка 226 превенция на горски пожари. Реализиран проект, който представлява две наблюдателни кули в местността Божурица и един воден басейн, който може да се ползва вода за гасене на пожара в тази територия на Божурица. Също така имаме спечелен проект по 321 мярка, пътя Грамада Водна Божурица, нека 10 км. СМР-то е около 2 милиона и 800. Строително-монтажните работи. Да поточним за зрителите. Да. И всеки момент имаме избран изпълнител. Нямаме жалби от другите участници при избора на изпълнител. От всеки момент очакваме да подпишем анекс с фонда за избора на процедурата. Даже може би в рамките на няколко дена. Така че до края на месеца трябва да го почнем. Тоест парите ги има. Парите ги има, преведени са. Проектът е готов. И това ще започне. Трябва да почне най-късно, края на март, защото де-факто програмния период 15 септември трябва да се финализира. Ами каква стойност? 3 милиона, 2 милиона и 800. 2 милиона, да. Вие го казахте, извинявам се. Да. Също така по 322 мярка имаме за градска среда, един спечелен проект, два парка в Грамада, централния парк и този, който е отил към черквата и една детска площадка. За двата парка имаме избран изпълнител, за детската площадка тече избора на изпълнител, отворени са и цените, така че до края на годината трябва да го финализираме и него, както казах, до 15 септември. Това в общи линии са проектите, които сме ги подали, реализирали част от тях. И това са единственият начин да привлечеш някакви средства в общината и да се подобри инфраструктурата на самата община и живота на хората в общината. Там, имаме идея сега да подготвим проект фактически за смяна на водоснабдяването на 5-6 улици в Грамада и цялостно асфалтиране. Проектът ще бъде някъде за около 3 милиона.
и така до края на юни месец трябва да го внесеме. Това е подмяна на съществуващата... Да, на водопровода, клина, много да. Старото е тернитови тръби и трябва да го подмене. Вие казахте, нека около 10 години вече сте кмет на община Гребаре. И малко по-късно навлязаха и тези първо програмите от предприсъединителните, а след това и европейските фондове. Какво липса на едни такива общини, като финансиране от такива програми, в смисъл, ако вие решавахте, къде бихте насочили инвестирането на средства по такива програми? Защото, извинявайте, нали, без да се засегнете, но влагането на едни пари по етнографски, в етнографски да. Музей, хубаво. Това е но, добре. Но добре, но според мен не е достатъчно. И според мен не е достатъчно и би, за съжаление, програмите... И не е толкова приоритетно за... Да. За хората, които живеят в община. За съжаление, програмите, по които мога да участва в общината, не мога да кандидатстваме за изграждане на някакво производство. Това е основното, което би трябвало да има в такива малки общини, да се създаде някаква заетост. За съжаление... И то трайна заетост. Да. От която, от която да произвежда нещо и от която да се формират приходи. Да, да. И да формира някакъв приход в общината. За съжаление, ние общините не можем да кандидатстваме. Физически лица могат нали, някои предприятия, други, значи ние общините нямаме. Единственото е това е за подобряване на инфраструктурата и да мога да привлечаме някакви инвеститори в самата община, което не е малко. Което, разбира се, безспорно не е малко. Какво и в какво според вас е бъдещето на малки общини като Гремада, чиято ежедневна битка е поне да спасят и малкото, което му останало, и като образование, и като икономика, социално подпомагане. Както споменахте вие и трудова заетост. Еми, точно това е и разковничето да се привлечат някакъв инвеститор, който да отвори някаква постоянна работа, трайна заетост и оттам да се останат и малкото хора, които са останали в общината, защото като няма такава заетост, хората напускат общината, даже областта, търсят си работа в чужбина, в по-големите градове. Ние имаме някъде около над 70% са пенсионна възраст хората и трудно ще оцелеем с това демографски срив. А община Гремада е специфична и с това, че няма пък кой знае какви исторически, природни забележителности, като говоря, като евентуален туристически интерес към нея. Еми единствената така атракция, която е, това са местността Чуторите, по която също така с една неправителствена организация изградихме екопътека от Грамада до езерото Рабиша. Те са, беха в стотина национални туристически обекта, след това не знам по коя причина ги извадиха. Те са едни такива камъни в каменелости, които имат овален отвор в средата, също като Чутора. Чуторите, тези... Да. И така беха коментирани от какво са произлезли. Все още няма така... Едните коментари са, че са някакъв метеоритен дъжд, другите, че са някаква каменелост от останало от дъното на море, гората, която е залята. Нямаме още такова обяснение. Вие вече го споменахте, но пак съм длъжен да ви попитам. Има ли на територията на общината икономически субъекти с по-сериозни възможности, обръщат се те с лице към проблемите на местната власт? Вие не казахте тази фирма, но аз с риск да наруша каноните, ще спомена фирмата, която изградила да, фирмата Fairplay. Fairplay, да. Интер...
И тя отдавна е стъпила на... Тя отдавна на територията на общината и на областта. Те обработват някъде около доста сериозна фирма са, някъде около 50 000 декара земя. Както казах, в края ферма имат с тенденцията да я разширяват. А колко животни, колко крави? Около 1500 крави. Около 1500 крави в момента. Така че те са затворили цикъла на производството, растениевътството, животновътството. Предават млякото в Елбито. Доколко знам, да, в Елбито. Mm-hmm. И те повече така трайна заетост, а и ни помагат, както казах, в ежедневието, когато се наложи нещо. Разбира се, имат същата подкрепа и от нас, когато евентуално трябва да се реагира нещо от общината винаги. А други икономически субекти? Други земеделски производители. Само няколко, да, които са така по-крупни. Друго предприятие нямаме на територията. Разбира се, полигона за борба с градушките, той се към Министерството на земеделието. Те са си отделна структура. Отделно звена? Да. И повече друго, като че нямаме. Няма. Освен дребните търговски обекти. Да, имаме там 4-5 търговски обекти на територията на общината, които снабдяват с основни храни. И това. Спомням си, че преди години, но пък това не съм го запомнил, кой от Грамада беше съзел с мисията, какво е имала Грамада като град, като селище и като селищна система едното време и какво е останало сега, но тема за друга приказка, защото това е доста обширно. С 27-8 години назад, вече в не толкова близкото минало. В съвсем близкото пък минало кметът на община Грамада, Николай Гергов, беше активен спортист в местния футболен отбор. Продължава ли да е такъв или ако не, пък продължавате ли да го подпомагате в момента и да е жива спортната тая традиция в Грамада? Да, до миналата година бях активен спортист, даже в момента имам картотека в футболния отбор. Миналата година си правих бенефис, приключих там с активна състезателна, обаче то си е краста. Така че подпомагам отбора доста така сериозно, някъде с решение на Общинския съвет. Отпускаме ежегодно... Ботев-Грамада? Ботев-Грамада, да. Около 12 000 лева. Не около, а си 12 000 лева, които превеждаме поетапно на съгласно нуждите на футболния отбор, за съдийски, пътни на футболисти, екипи. Такси. Да, екипи, въобще спортно оборудване. Имаме детски отбори, които участват също така. Футболният отбор беше преди 2-3 години подред бяхме първенец в групата областната, регионална. Тази година решихме така, сменихме ръководството на клуба и решихме да играем само с местни кадри. Не мога да се каже само местни, имаме двама трима. И сме някъде пак в началото сме, на трето-четвърто место сме в момента и имаме така добри позиции за пак класиране на поне второ или трето място в регионалната група. Така че става и с местни кадри, няма проблем. Какво стимулира хората в такива трудни времена да играят аматьорски футбол? Еми, толкова, че това е единственото забавление, което е останало на тези хора, едно разтоварване. Забавени за самите футболисти, пък и за публиката, и за населението. Да, има ли публика? Има, да. Редовно идват доста така са активни подпомагани на отбора. Няма някакви такива ексцесии. На времето, да, доста додавна играя. Помня, беше много така напрегната обстановката по мачовете. Сега няма такива неща, даже той благодарение на областния съвет на футбола, те доста така се стара да подпомагат отборите, да тушират някакви евентуални такива ексцесии, така че
добре това да се поддържа и така един начин на възпитаване на младите, защото, както казах, играем с собствени футболисти. 3-4 футболиста бяха в Дин даже тук в областта. За съжаление остана само едно момче, другите или не ги дооцениха, или те се върнаха в Гърма, там играят при нас. И така. Според моето скромно мнение заслужавате най-малко адмирации за това, че наистина поддържате в тия трудни и така доста специфични времена един отбор. През последните дни, а то не дни, седмици, а и повече от месец, общината се прочува и в местното, а и в националното публично пространство с масово увеличаване на населението. Най-вече в Тошевци. Имате ли вече точни данни, колко хора, с колко хора е нараснал броя на живеещите към момента в общината и кое от селата е станало най-многобройно? Уточнявам, че това са хора, които идват от други общини, за зрителите го казвам, за да се регистрират и след това пак изчезват. Да, значи от един месец се наблюдава такова масово преселение на народите. Да. Идват, регистрират се в общината, като под претекст, че търсят някаква работа. Аз казах, работа в Грамада доста трудно ще се намери. Самата отговорност за регистрацията си носи собственика, който... Собственика на съответния имот, да, на който идва, се регистрират. Да, той идва, подава декларация, че регистрира примерно поименно 5, 6, 7 човека. Така. Те си попълват една декларация за настоящ адрес и ние нямаме на каква основа законова да им откажем регистрацията. Знаем, че веднага изчезват. Има абсурди в това отношение. В Грама, в една къща на един адрес има регистрирани 10 човека, няма къща. Срутено, а там няма и къща. Да, зидовете са додолу. Обаче самия закон като тълкование го дава, че можем да регистрираме настоящ адрес три пъти повече от необичайното. Обаче не конкретизира обичайното, та цифра, която е, и просто нямаме на каква база да го откажем. За Тошевци доста така има. Те бяха около 113 човека като постоянни жители. В момента са 425. 425, т.е. Да, значи 254, мисля, че като цифра, може би не съм точен. Са, около 250. Са, да, с настоящ адрес в Тошевци. Нови. Така че това ме навежда на мисълта, че може би... А какво, какво могат да получат срещу това? Срещу това, че са странени жители на Тошевци, да речем. Еми, конкретно... Могат ли да се наредят там в общината, да претендират за социални подпомагания? За социално подпомагане? Социалните подпомагания са по постоянен адрес, така че ние и това го проучвахме. Евентуално няма ли да загубят някакви социални придобивки от общината, която идват. Да. Обаче тези социални се отпускат по постоянен адрес. А откъде са тия хора? Предимно са от ромската махлава Вин, Нов път, квартала, от Лом има някъде около 34-5 човека. От Тружинци имаме някъде около 14 човека. Основно от тези общини са, да. Най-вече от квартал Нов път, да. Квартал Нов път. А кой е хазяйна, така да е приютил в кавички? Не кой, а колко е приютил шампиона, рекордиор? Значи рекордиори са в Тошевци на един собственик, който е, той има две къщи, регистрира някъде около 40 човека в двете къщи. Почти една малка казарма. Да. И какво обясняват тия хора, които ги регистрират?
просто не искат да го коментират това. Значи, така ако... са решили да ги приютят. Да, така са решили. И това става по кметства, по кметски наместници регистрация. Да, най-вече в Тошица, там ще има избор на кмета. До сега е бил кметски наместник. И сега по изменение на законодателството от 100 души ще могат да се избират кмет вече. Да, има нов избор, да. В Бранковци имаме, някъде те са по-малко, някъде около 8 човека са регистрирани. Тръгнаха отначало да ги регистрират, обаче явно собствените ли се оплашиха нещо, или като дигнаха така малко шум в медиите. В Бранковци? Да. И има само 8 човека регистрирани в Бранковци. В Грамада също така има доста. За сведения, в Грамада са регистрирани някъде около 339 човека. 339 нови? Да. И 14-та година за сравнение имаме 59 човека. 2013-та имаме 42. 2012-та 30 и няколко. Така че разликата е фрапираща в тази регистрация. Меко казано фрапираща. Дали пък не е свързано това с предстоящите през есента избори за местна власт, на които избори всеки глас ще е от значение, имайки предвид малкия брой на избирателите в общината. И в селищата. Да, и мен това навежда на мисълта, че това е някаква подготовка за местния вод на есен, октомври, как се предполага. И е така за закупуване на тези гласове, защото... Предварително. Предварително, някаква регистрация, тази 6-месечна отседналост. Така че има така. А говорили се из хората за какви пари става въпрос? Не. Говорили сме, значи коментират някъде, първоначално се дават по 20-25 лева за самата регистрация. На този новия, да, това съвсем, на новия регистриран. Да. Това е съвсем така булеварна информация, така че никой конкретно няма да каже това. Така че... За да не бъда пък съвсем деликатен, има ли съмнение коя политическа сила е големия играч? И дали за политическа сила става въпрос? Не, мисля, че няма така организирана от политическа партия силата. Това, мисля, че са някакви таки просто физическо лице движи нещата. Тоест местни амбиции? Да. Хора с... Да. Прицелили се в определени... Да, някакви така... Надежди за... Намерения, надежди, така. Да. Ами, с основание ще ги имат. При колко казахте? 100 и колко избиратели, жители на Тошевци бяха? 113. 113 срещу 250 е от раз тия 250. Да, могат да решат вота. Половината да гласуват от тех, решават вота още на първия тур на изборите. Ето това е абсурда, че идват отвън и ти налагат, просто решават съдбата на хората в общината. Така че това е, меко казано, гадно. Да ти налагат това отвън. Аз мисля, че населението на общината и на селата, така коренното, което е, ще се определят правилно и мисля, че няма да се допусне това. Ще има обратен ефект. Имам информация, да, и много точно сигнали от хора, от най-вече от Тошевци, че да, те просто са възстанали, меко казано, негодуват също. Не, естествено, не може да идва някой отвън. Нито го знаеш, нито го познаваш, идва заведнъж и след това ти диктува какво. Аз предварително бех... И все пак да ви помоля, да си бях набелязал, какви бяха резултатите от миналите избори в Грамада? В смисъл, колко гласове бяха необходими тогава за избирането на кмет на общината, както и... Еми, тогава гласуваха някъде около 1259 човека за 11 общински съветници, като
един съветник влизаше в общинския съвет с 115 гласа. При 11? При 11 съветника. При 11 общински съветници. Като на втория тур, който беше, аз спечелих с 768 гласа. Подгласника, който беше там втория кандидат, е с 620. 620, така съм си записал и аз, да. Разлика 246 гласа. Да. Пригласували общо 1390. Да. Нали така? Да. Разлика 246 гласа. Приходящи над около 600 нови жители. Това е... Разсъждавам на глас, опитвам се да... Очаквате ли някаква подкрепа от съответните органи, правоохранителни, полиция? Някой да ви е попитал прокуратурата? Не е в правомощите на прокуратурата. Това си е законово уредено. Не, аз още когато почна това масово регистриране, сигнализирах органите на прокуратурата, подал сигнал, проведе се така една полицейска проверка, разпитани са, нямам точната информация колко човек и кои, и отговора на прокуратурата дойде някъде 26-ти, че са спазени законовите изисквания за административните за регистрация и отказват да образуват досъдебно производство. Това е отговор на прокуратурата. Сега се срещали нещо друго. Ние от 27 година сме членове на Европейския съюз, нали така? Да. И тогава влезнаха много европейски правила, практики, които са задължителни вече за фермерите, които отглеждат животни. Примерно на едно прасе му се полагат, не знам колко си квадратни метра, там в бокса на щастливите кокошки, не знам колко си и така нататък, и така нататък. Прокуратурата, след като... Няма ли изисквания за отглеждане на хора и на избиратели, би казал по-драстично? И тая госпожа ли е, господин ли е, Тошевци, дето е регистрирала 40-50 души там в къщата си да премерят? Или пък там, дето е срината къщата до основи? Или какво имаме? Организации за защита на животните, но човека даже не е животно според... Не, според те, те не живеят, те не са идва ли въобще, те не знаят. Ако попиташ един от регистририте, къде е този адрес, който е регистрирал, той не знае къде е. А по закона за местната администрация за регистрацията по постоянно и... настоящ адрес, няма изискване, както казах, за квадратура или някаква площ за живеене, някакъв минимум. Има го в закона за социалните помощи. Там има вече изисквания, примерно в една стая могат да живеят не повече от 3 човека, обаче по този закон, който ние регистрираме, настоящите адрес, няма такава възможност и... Ами ако не дай си Боже, ти е тръгнат, сега сме мина Гергоден, вчера беше Гергоден, честито на всички именици на патерица, да сте живи и здрави. Отиваме към по-топлото време, ако се тръснат с едни палатки там, чергила, тие всички ти са на село там, кой ще ги правите? Да заповядат, но няма да дойдат. Сигурен сте. Абсолютно съм сигурен. Ако ви помоля да прогнозирате и на форма на това, за което си говорихме сега, какви ще са резултатите от местните избори на есен? Ами, да знам, доста рано да заговорим за... Няма така... И дали... конфигурации за издигнати кандидати от някои листи. Спрягат се доста кандидати, като миналия път бяхме 11 човека. Има интерес, е пак? Да.
все още рано да се правят някакви прогнози. Ще видим как ще се регистрират партиите, кои са кандидатите. Аз и преди това казах. Вота мажоритарен и ще зависи много от човека, който се е кандидатирал, каква позиция, какво мнение има за него обществото, така че... Какво е направил? Какво е направил, да, и за себе си, и за общината, така че това ще бъде основното. Но не ме притесняват тези регистрации. Значи притеснително, защото просто се прави подготовка за извършване на престъпление, не друго. Аз много дълбоко се съмнявам, че всички тия регистрирани, които са, ще дойдат в Грамада за изборите. Процедурата е така, че трябва да дойдат 14 дена преди изборите, датата на изборите, да си вземат удостоверение за гласуване по настоящ адрес, за да ги включим в допълнителните списъци. След това трябва да дойдат да гласуват пак. Ако има балотаж, трябва пак да дойдат. Така че това е свързано доста с организация, с средства, с намиране на тези хора. Знаеме какъв контингент са, така че не чак толкова притеснително. Ами, едно предположение, ако тия хазяи с по 40-50 или пък тартора, който ги е намерил тия хазяи, излезе с един списък от тия 6-700 имена с егинетата им и отиде при една политическа сила, която, да речем, има амбиции. Няма дали може да си вземем парите, независимо дали те са гласували или не. Защото в годините назад в изборите сме срещали доста такива явления. Дето се плаща за списъци, за егинета. Ще потърсите ли помощта на съдействието на органите на реда за, на вечерята на вота, пък и на самия вот? Да, защото това ще бъде много интересно. Да. Особено и в Грамада, и в Тошевци. Да, мислим да ангажирам и вас като медии, въобще на национално ниво, защото единствено това е начина, по който мога да излезне нещо в обществото и да се защитат правата на самите граждани, на жителите. Споменахте, че днес екип на една от националните телевизии, нова телевизия, казахте, че бил. Да, те идваха представители на БНТ. Днес са на нова телевизия, на BTV идваха. Снимаха в Киряево и в Бранковци репортажи, защото има същия случай масов така. В Киряево, да. И това изнасяне на такива факти, на такива неправомерни регистриране е добре да се знаят обществото и да знаят за какво става въпрос. Но пък не е добре за хората от живеещите в тези страдани хора в такива общини, най-малкото да се почуват с такива гастролер. Псевдоновини, не, в такива информации. Нещо да сме пропуснали до сега, да добавите, което не съм се сетал да питам. Да, не, в общи линии сме обхванали всичко. С изключение на един, и в такъв случай ще ми бъде последния въпрос, вие ще участвате ли в предизборната битка за четвърти мандат? Да, ще участвам. Категорично. Категорично. Днес е 7 май. 2015 година изборите ще бъдат 25 октомври. Октомври, да. Пак 2015. Да, така предполагам. Към днешна дата Николай Гергов, да, ще е отново кандидат за четвърти мандат. Ами, освен да ви благодаря за участието в разговора тази вечер, предварително ви пожелавам успеха, пък ще имаме възможност да се видим тогава и пък ще ви пожелая успех на следващите избори, успех четвърти мандат. Еми, благодаря и аз. Радвам се, че проведохме така този разговор и дано бъдете полезни на
всички в областта за изборите. Дано някои са си направили съответните изводи, от които зависи наистина. Дали тези избори ще бъдат честни, то много зависи. Да. За мен най-важните избори от всичките са съместните избори. На вас, уважаеми зрители на телевизия Видин, ще ви кажа, че вие бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре в 12.30 часа на обяд, а пълният му видеозапис ще бъде качен малко по-късно в сайта 44paralel.com. Очаквайте ни следващата седмица, четвъртък вечерта. Сигнали и предложения можете да изпращате на електронната поща на предаването, но придружени с актуален телефон за обратна връзка. Пожелавам ви лека и спокойна вечер.